8 лекарски практики в Хасково съобщават на регионалната здравна инспекция броят на регистрираните случаи на остри респираторни заболявания всяка сутрин. Според данните, към момента се регистрира ръст на хората, заразени с различни вируси. Става ясно още, че регионът не е стигнал епидемична обстановка. В момента сме в подем, заболеваемостта 150 на 10 000, като при нас епидемичната стойност, когато казваме, че вече сме в най-високите нива и епидемично нивото, е 244 на 10 000. Значи в момента имаме подем на заболеваемостта, но не сме нито сме в предепидемичен период. Проби, за да се установи какви вируси атакуват, се вземат от лекарските практики, както и от пациенти от Хасковската многопрофилна болница. През ноември и декември са регистрирани много различни вируси. И през януари е на лице микс. Миналата седмица взехме 28 проби, от 14 от сентинелните практики и 14 от нашата болница. Какво се установи? Има 9 положителни проби. От 28-то 9 са положителни, като пак е един микс. 3 са COVID-19 положителни, 3 са грипа, нали, подщама H1N1, 1 риновирус и 2 проби са респираторно-синститиални. Развитието на епидемичната обстановка е много динамичен процес, а експертите наблюдават не само заболеваемостта, а и отсъствията в училища и детски градини. Сега боледуват най-вече малките деца и млади хора. На първо място 15-29 години и 5 до 14 години. Млади хора, малки. Да. Тези, които са и социално, нали, активни на работа, хорят, нали, в тая възрастова група, като това се разбира се, пак казвам, данни, които подават общо практикуващите лекари. Очакванията са другата седмица заболеваемостта в региона да е още по-висока, но най-вероятно и тогава няма да се стигне до епидемични стойности.